Здравейте, сега ще ви покажа упражнение, което се нарича палминг и концепцията му е много проста. Като цяло се започва с триване на ръцете и се стремиме да бъдат сухи, възможно най-топли, въпреки че поне от личен опит знам, че това не е толкова лесно, особено когато имате мъртва кожа, например ако се набирате или тренирате в фитнес, като цяло топлината веднага се губи, но ако ръцете са ви по-нежни ще бъдат затоплени. Мога да използвате нещо като крем, за да ви помогне, но аз предпочитам просто така с чисти ръце да си ги втрия, колкото да изчезне самата студенина, не знам как да кажа, която е върху костите и така нататък, но да, общо като ги почувствате малко топли, поне 30 секунди трябва да ги втривате. Това, което трябва да направите е първо да се отпуснете и следващото нещо е да ги поставите точно върху очите си, ето така. И след като вече ги поставите, е хубаво да си представите как сте в пълен мрак и да се опитате тези импулсчета, които излизат като цветове върху тъмнината, когато си затворите очите, напълно да изчезнат. Например, аз виждам почти същия образ на стаята, както си беше, просто отсветен в нещо като инфрачервена светлина, там където периферното ми зрение е получавало светлината от вратата, която виждате. В момента е отсветено в изцяло черно, като цяло има доста малки точици, които се преплитат. И да, те наподобяват образа на стаята, но ако си представим, че сме в някъде сред природата, посред нощта и не можем да видим нищо, освен най-близките до нас обекти, например някое дърво, ако сме на пътя, пътеката, камън до нас. И да, общо сега си представете, че също сте в лунна светлина и въпреки, че е тъмно, мога да видите по-далечните обекти и си представете някаква сцена, нещо, което би могло да ви се е случило или за първ път се случва, например как седите на брега на някакво езеро и наблюдавате водата и всъщност виждате, че вътре в водата има нещо като лодка и тя просто си плава и си наблюдавате как си минава през водата. Общо тук стимулираме въображението и самата идея е да се потопим в пълен мрак, но в същото време да използваме въображението си, за да създадем някаква картина. Защо е важно това? Общо взето, когато тренираме очите си, ние ги напрягаме и втриването на ръцете и поставянето на топлите длани върху очите съответно ги отпуска. Тоест, ако вие карате кола, рано или късно трябва да отидете на бензинна станция, за да заредите гориво. По същия начин, ако използвате очите си, трябва рано или късно да ги отпуснете. Сега това може да стане с упражнение подобно на това. Това се нарича палминг. Може да стане и с фокусиране в далечината. Има доста варианти, по които може да се отпуснете, но идеята е много проста: да спрете активно да използвате зрението си за събиране на информация от близките до вас, но неразпознаваеми обекти и да се оставите на това, което ви се дава от въображението, това, което ви идва първо, да го приемете и много да не се дзверите в детайлите, а по-скоро да погледнете голямата картинка. Ако успеете, просто е така, се едно сте легнали на поляна и гледате към небето, без много да се опитвате да хванете разликата, например небе, което няма облаци, то е примерно навсякъде синьо, но има лека промяна в нюанса, зависимост къде гледате и вие го приемате просто за синьо и не се опитвате да различите една част от друга част, а едно цяло. И по този начин вие спирате да се опитвате да съберете повече информация и приемате това, което наблюдавате за нещо цяло. Общо това е начинът да отпуснете очите си. Точно за това наблюдаването на звездите е толкова отпускащо, защото за вас е просто една точка. Няма как да различите нещо друго, освен точката в звездата, и по този начин вие всъщност отпускате очите си, като наблюдавате нощното небе. За момента ние правим палминг, може да го практикувате от 1 до 3 минути
е напълно достатъчно, като аз вече усещам как лаките започват да ми се сващат. Правя много важно уточнение. Ако усетите, че ръцете ви се напрягат, е по-добре да спрете, защото това напрежение се предава и на очите. Докато са отпуснати, мога да го правите, но след това просто трябва да забавите малко и без много да бързате да отваряте очите, защото имайте предвид, че зениците доста ви се разширили от момента, в който сте ги затворили. Може просто да си продължите и ето аз сега, например, забелязвам доста голяма разлика от момента, в който ги затворих. Благодаря, че гледахте. Така правя палминг и надявам се да ви помага да си отпускате очите също и на вас. Чао!